и руски език. Новатори по дух, продължители на установената традиция за натрупване на задълбочени познания в различни сфери на науката, носители на престижни награди на национално и международно ниво. 12 клас, английски език с немски. Класен ръководител госпожа Десислава Данчева. 12 клас изминаха пътя на своето съзряване, винаги подкрепяни, напътствани и вдъхновени от своя класен ръководител и учителите си. Валентина Блажева е наградена с почетна награда Асен Златаров, връчена от ръководството на гимназията на Педагогическия съвет за многократното й класиране на Национална олимпиада по английски език. Тя заема 4-то място през 2020 година. 10 са учениците от 12 класа с отличен успех от годините на обучение. Ива Петрова, класирана на 5-то място на 4-то национално ученическо състезание за философско есе. Боян Василев спечелил пълна стипендия за едногодишно обучение в стаж по програма ЕС. Лъчезар Казаков и Христо Камбушев, състезатели в отбора по лека атлетика на гимназията в 8, 9 и 10 клас. Заемат първо място на общинският и областен етап и второ място на зоналният етап през всички години. По червения килим шества 12-ти Б клас, английски с руски език, с класен ръководител господин Драгомир Дачев. С отличен успех 6.00 през гимназиалния курс на обучение са Атанаска Озунова и Тимона Асенова. 15 ученици от паралелката също завършват гимназиалния курс на обучение с отличен успех. Руски език се изучава като втори чужд, но успехите на учениците, които ги избрали, са многобройни. Атанаска Озунова и Пламена Балдакинова 2 поредни години участват в международното лингвистично състезание руски и медвежонък и достойно завоюваха челни места. За успехите си двете абитуриентки са отличени с почетна грамота Асен Златаров, връчвана от ръководството на гимназията и педагогическия съвет. Татяна Кирилова е изявена спортистка, достойно защитила името на езикова гимназия на спортните терени. Наградена е с почетна грамота Асен Златаров и за благотворителните каузи, в които се е включвала с много ентусиазъм. 12-ти Б клас, немски език с немски, английски език, класен ръководител Станислав Славчев. 12-ти Б клас за 5-те години на обучението си винаги е завършвал с отличен успех. Съдбата на можещите е да участват във всичко. Международни и национални олимпиади, състезания и конкурси, доброволчески акции в младежкия човек, спортни състезания, много амбиция и още повече емоции.